Здравейте, аз съм Кръс Додев. Сега ще играем малко по-различна игра. Още един път се извинявам за днеска. Може да се чува малко по-прегряхнал, тъй като съм малко болен. Както виждате, заглавието на играта е Проб срещу Хинт. Това на български значи хора срещу предмети. Сега ще ви обясня какво точно е това. Ето тук. Да видим къде има най-много хора. Ето тук. Добре. Извинете за това кашляне. Както виждате, да, и ако не го видят. Както виждате, това е играта като цяло. Ние сме предмети и трябва да се криеме ето от тези. Добре, ето от тези сините там долу. Ето и започваме. Да видим какъв предмет съм. Добре, аз съм кофа. Ще си го сменя. За тези, които не знаят, предметите се сменят ето от това тук. И ето, както виждате, вече съм с това по-малкото. Най-доброто скривалище в този мап, тъй като от много време играя тази игра, е ето тук, тъй като никой не те вижда. Аз се заклещих. Защо станах кофа? Добре, ето го човека, този трябва да ни убива. Добре, както виждате, той уби 3. Сега да бягаме. Както знаете, преди няколко дена, чакай само да си спомня, или Shadow Hints, или DDoD, не, Вената. Добре, направих им много голяма реклама на тези 3. Не е чак толкова голяма, тъй като аз имам 45 абоната. Така. Пак съм това малкото кашонче. Да, тръгнах да ви казвам, тъй като Вената преди няколко дена направи на тази игра клип и събра доста гледания и доста лайкове. Опа! За малко да ме убият. Леле, то ме преследва. И събра доста лайкове, гледания, коментари хубави за тази игра. Къде ме изпрати това? Добре, дали ще ни видят? Добре, видяха ни. И ме убиха. И да, и с него играхме на тази игра, но той я играеше малко по-оригиналната версия на компютър. И както виждате, като ни убият, ние ставаме полицаи и трябва ние да ги гоним предметите. Както виждате, има доста предмети, които никой не знае кой, дали е истински, дали не е. Добре, ето тук има някой. И като стреляш грешен предмет, ти взима 5 хъпа от живота. Ето тук се крият някои. Добре, няма никой. Така. Добре, има.
Ей, за малко да го убия. Къде избега? Добре, убих. Не, то ми взе кила. Алекс. И остана още един. Кошка. Кошка. Казва се Кошка. Кошка. Добре, малко странно име. Кошка. Добре, както и да е. И добре, предметите ни биха. Тъй като един предмет остана. Добре, сега съм тези буретата от пиенето, от бирите. Сега мисля да се скриеме ето тук задълго. Добре, исках ето така да направя. Да, ето така. И така малко трудно ще ни видят, както виждате, кашона е малък. Кофата ни пази тази зелената. Ето наближава човека. Да видим дали ще ни намери. Извинете, просто съм много болен. Но тези клипове ги правя изцяло заради вас. Добре, този там се лута като лут човек. Добре, не можем да го видим. Ето така. За този звук, който току-що чухте, може да го правите от бутона LOL. Ето така. О, това да наближава към нас. Добре, едва ли ще ни види. Ето там има един кашон, дали ще го убие? Да, уби го. Не го уби, ето го кашона. Добре, кашона се... станаха двама. Добре, този е до нас. Не ни видя. Добре, мисля... Добре, останахме трима предмета живи. Добре, имам един детайл, 89, добре, намаляват. Добре, ето го и другия кашон. Добре, останахме само аз. Добре, вече съм само аз. Преди малко имаше и Кошка. Странно име. Трахея. Виждате, има име Трахея. Добре. От предметите, както виждате, съм останал аз. Само аз. Съжалявам, че името ми е Playler8282, тъй като отначало нямах възможност да си променя името и ми го запази като кой номер съм влезнал в тази игра. Добре, остава още 1 минута и 15 секунди и побеждаваме. Едва ли ще ме видят скоро. Както знаете, това скривалище е много добро за криене. Играта се казва Хора срещу предмети. Може да си я изтеглите от Google Play. Така, добре, малко тъпо е, тъй като не мърдам. Така, имат още 35 секунди и ги побеждавам. Само... добре, тия са се самоубили повечето. Има 1, 2, 3, 6, 7. 7... Вече е 6. 6 такива хора. 6 хора сам... Добре, останах... Добре, има 10 секунди, нека да се поразходиме. Ето този човек не видя. Надявам се да е само той. И побеждаваме! Добре, победихме.
Сега... Сега ще съм аз човек, който трябва да убивам не да убивам хора, а да убивам предмети. Да видиме. Добре, започваме. Ето го и първият предмет. Добре, не можах да... Ето го, ето. Къде избега? Добре, много съм неточен. Ето тук би трябвало... Не, няма никой. Охо, здравей. Аре, да не мога да ги... Аре! Къде избега? Добре, кил за мене. Първият ми човек. Ето го и втория. 2 кила вече. Добре, този трябва да го убиеме. Убихме този вътрешния. Мога да се пречеля. Добре, още един. Изписа ми, че съм убил общо 5. Добре, убих го и този пичага. 7 кила. 7 кила направи вече. Тук няма никой. Добре, ето го кашончето. Добре, не можах да го... Добре, асистенция. Втора асистенция. Добре, те останаха двама. Къде са тия двама? И аз не ги знам. Не е това. Не, грешка. Добре, единия... остана един вече. Не, някой от тия. Дали е някой от тия? Добре, не, някой от тия. Добре.